Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ, диагностика, високотехнологични съвременни рентгени, качествено лечение, профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Овен. Денят е благоприятен за пътуване, свързано с начало на нови занимания, особено ако е зад граница. Разчитайте на помощ от деловите си партньори. Телец. Погрешната представа, която сте си създали за хората около вас, ще доведе до финансови загуби. По независещи от вас причини, може да пропуснете подписването на печеливш договор. Близнаци. Задължително запазете своите мечти и планове в тайна от странични хора. Очаквайте приходи, с които ще разрешите проблемите, възникнали в последно време. Рак. Пътувайте, ако имате отдавна уговорени неотложни делови срещи. Очаквайте получаването на пари за отдавна завършени проекти, които умишлено отказваха да ви платят. Лъв. Емоцията отново вреди на отношенията ви на работното място, които и без това успяхте да развалите. Не допускайте нови грешки в поведението си към вашите колеги. Дева. Начинанията са успешни, ако не сте прибързани и не допускате грешки. Не спорете с колегите си и не се карайте с никого заради собственото си недоволство. Везни. Обърнете внимание на задачите си, ако сте на работното място. Не взимайте важни решения. Материално отношение ще постигнете успехи. Скорпион. Не позволявайте на емоцията да властва над вас, над мислите, над думите и над успехите ви. Не взимайте прибързани решения и избягвайте грешките, водещи до финансови загуби. Стрелец. Ще се изненадате от разправии заради прибързани решения, породили грешки на работното място. Без особени усилия ще се справите с основните си задачи преди края на работния ден. Козирог. Новите ви планове обещават немалки финансови постъпления, само ако проведете трудни според вас, но успешни разговори и срещи. Бъдете търпеливи и не проявявайте агресия. Водолей. Не проявявайте амбиция за нов професионален път и забравете за опитите да смените работата си. Отношенията на работното ви място се стабилизират. Ще ви предложат повишение на заплатата. Риби. Начинанията са свързани с трудности, които ще предизвикат бъдещи финансови загуби. Не рискувайте само защото някой ви убеждава в противното. Дневният хороскоп е изготвен от Елена за зрителите на телевизия Черно море.